Всеки ден имаме 24 часа. От тях 8 часа работим, 8 часа спим и остават 8 часа, които често използваме за развлечения и навици, които не винаги са полезни. Но какво става, когато самите тези навици ни вредят? За съжаление, всеки от нас е жертва на своите навици, но трябва да сме смели, че да може да се променим. Ако продължаваме да живеем така, може да стигнем до точка, в която, за съжаление, здравето ни може да пострада. Помнете, че успехът в живота ни изисква време и усилия. Не позволявайте на навиците си да ви отклонят от пътя към успеха.